Ние, общинските съветници от Политическа партия Възраждане Русе, остро осъждаме порочния стил и методи на работа на кмета Пенчо Милков и ръководената от него администрация. Гласувахме въздържали се при приемането на бюджета на община Русе на 16 февруари 2024 година, но обещахме да бъдем конструктивна опозиция. Изпълнихме обещанието си, като за 6 месеца подкрепихме десетки предложения, направени от кмета, за които преценихме, че са в полза на русенските граждани. Въпреки това, конструктивна опозиция може да има само когато има конструктивен и доброжелателен кмет и управляващо мнозинство. Многократно на 16 февруари, 29 февруари и 30 май 2024 година съветниците от партия Възраждане внасяхме предложение учениците и пенсионерите да пътуват безплатно в градския транспорт. Не само, че нашите предложения бяха отхвърлени, но и бяхме атакувани с множество измислени и неверни аргументи. Кмета Пенчо Милков и администрацията твърдяха, че това е груб и евтин популизъм, че са ни необходими 1 милион на месец и 9 милиона на година, които общината няма, че трябва 2 сака с пари да дадем на монополистите, че първо трябва да направим фотоволтаичния парк, че това е непозволена държавна помощ, че предложението ни ще го върне областния управител, ще го отмени административен съд, че общинското дружество още не е устойчиво, че нямаме работещ механизъм и ясна визия, че първо трябва да влезе в сила системата за мониторинг на трафика вътре в превозните средства, че трябва работна група изцяло да промени наредба 14, защото превозвачите ставали от 3 на 1, че има дискриминация между различните категории правоимащи, че не е морално от облегчението да се ползват както пенсионери с 530 лева пенсия, така и тези с 3400 лева пенсия, че предложението е в нарушение на правото на Европейския съюз, че наличните превозни средства няма да могат да поемат всичките 36 000 пенсионери и още много други подобни измислици. На 26 юни с изненада разбрахме, че зам.кмета Димитър Ненев е дал пресконференция, на която е обявил, че пенсионерите ще пътуват безплатно по всички автобусни и тролейбусни линии на градския транспорт, за което предварително са напечатали и рекламни диплянки. Това не е подигравка с предложенията на съветниците от партия Възраждане, а е гавра, която ние няма да отминем мълчаливо. Искаме само да припомним една българска поговорка, която гласи: на зла круша се полага зъл прът. Само от крушата зависи какъв ще бъде пръта. Съветниците от партия Възраждане поздравяваме директора на общински транспорт Русе Александър Георгиев, който нито веднъж не оспори нашите предложения за безплатно пътуване на ученици и пенсионери, а напротив, прояви смелост и социална чувствителност да го реализира в изключително кратък срок. От наше име и от името на всички пенсионери ви благодарим, господин Георгиев.